Така да си вземам Библията. Здравейте в публично четене на Божието Слово. Днес ще се занимаем с 26-та глава от Деяния на апостолите. И в предното видео аз казах, ако имате желание, ние стигаме в края на тази книга. Така че кажете коя книга искате да чета след това. Това е ваша в някаква степен отговорност. Вече знаем, че едната от книгите ще бъде Данаил, след като свършим с тази. Може да поставите вашето предложение в коментари или вашето мнение в коментари. Тази глава апостол Павел говори пред цар Агрипа. Той разказва всъщност живота си, свидетелството си, какъв е бил преди да срещне Христос по пътя за Дамаск. По време, когато го е срещнал, каква е съдбовността му в Христос или това, което Бог му е говорил, и той там даже му казва: това, което съм ти изявил и това, което имам да ти изявявам. Откровението е прогресивно. Бог не му го изяви наведнъж. А в процеса на ходенето с Господа, Павел знаеше какво да върши. И след това какъв е живота му след Христос. Ние ще видим и констатацията на Агрипа и на, така да се каже, що горе читав политик, някой, който има власт относно апостол Павел, но това е в края на главата. Нека четем и може би тук-там на няколко места в главата ще прекъсвам четенето, за да давам някакви елементарни обяснения. Желая ви наистина много благодатно слушане. Самото слово само по себе си носи благодат. Ако го възприемем за Божие слово, не някакви приказки и разказчета. Това е много повече от това. Тогава Агрипа каза на Павел: позволява ти се да говориш за себе си. И така Павел простря ръка и започна да говори в своя защита. Честит се считам, царю Агрипа, за това, че днес ще се защитя пред теб относно всичко, за което ме обвиняват юдеите. Апостол Павел е изключително уверен и посветен в своята вяра. Той няма колебания в това какво вярва. Как го вярва и как живее. А най-вече защото си вещ във всички обреди и въпроси между юдеите. Затова ти се моля да ми изслушаш с търпение. Всички юдеи знаят за моя живот от младини, които съм прекарал от начало между народа си в Ерусалим. Защото знаят от начало, ако искаха да засвидетелстват, че според най-строгата секта на нашата религия живях като фарисей. Имало е 3. 2 описани в писанията и една не е описана. Фарисей, Садокей и Зелоти. Това са 3 отрасла, 3 секти, както той казва. Демек 3 сектора от една и съща секция. Юдеизъм. Както в Новия Завет имаме нещо, което аз наистина не харесвам, и това трябва да се стигне на тези стените. 3 секти: православие, католицизъм и протестантство. Но Бог е направил един човек, нов човек, между юдеи и езичници, един нов човек. Наскоро имах такова поучение вече. А сега стоя пред съда заради надеждата в обещанието, което Бог е дал на бащите, до което нашите 12 племена се надяват да достигнат, като служат на Бога усърдно нощ и ден. Заради тази надежда, царю Агрипа, ме обвиняват юдеите. А защо смятате за невероятно това, че Бог възкресява мъртвите? Наистина и аз си мислех, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина, което и върших в Ерусалим, понеже затварях в тъмница мнозина от светиите. Той ги нарича светиите. Юдеите не ги нарича светии, но новозаветните вярващи ги нарича светиите. След като получих власт от главните свещеници, а когато ги убивах, давах глас против тях. И често като ги наказвах по всякакви синагоги, ги принуждавах да богохулстват и в безмерната си ярост против тях ги гонех даже и по чуждите градове.
Това е свидетелството на апостол Павел преди да Христос да го срещне. И при това, като пътувах за Дамаск с власт и поръчка от главните свещеници им, попладне: О, царю, видях на пътя светлина от небето, по-силно от слънчевия блясък. Ако се върнете в Битие 1 глава, ще видите, че светлината има още от самото начало, а слънцето се появява чак в 4-тия ден. Това е светлината на Господа тук. Това не е слънчевата светлина. И тук всъщност имаме опозиция. По обяд слънцето е най-силно, обаче той не вижда просто слънцето, той вижда Бог. Попладне: О, царю, видях по пътя светлина от небето, по-силно от слънчевия блясък, която осия и мен, и тези, които пътуваха с мен. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски: Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно е за теб да риташ срещу остен. Той гонеше неговите хора, на Господа хората, но по този начин бъркаше везницата на ухото на Бог. И аз казах: Кой си ти, Господи? А Господ каза: Аз съм Исус, когато ти гониш. Но стани и се изправи на краката си, понеже за това ти се явих, да те назнача, ето го, служител, това е съдбовността му, и свидетел на това, което си видял, и на това, което ще ти открия. Това, което си видял, и това, което те първо ще ти откривам. Като те извеждам от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отваряш очите, за да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога, и да приемат опрощаване на греховете и наследство между онези, които са осветени чрез вяра в мен. Затова, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение, а проповядвах първо на тези в Дамаск и в Иерусалим и в цялата юдейска земя, и на езичниците да се покаят и да се обърнат към Бога, като вършат дела съответни на покаянието им. По тази причина юдеите ме хванаха в храма и се опитаха да ме убият, вече при завръщането му, години по-късно след тази случка. Но с помощта, която получих от Бога, и до днес стои и свидетелствам на малък и голям, като не говоря нищо друго, освен това, което пророците и Моисей са говорили, че ще стане, или са изявили, това е пророческото слово, че Христос трябва да пострада и че Той, като възкръсне пръв от мъртвите, понеже Христос е първият плод на възкресението, трябва да възвести светлина и на юдейския народ, и на езичниците, от които прави един нов удел. Съвсем нов на народ. Това е нация в нациите. Това е църквата. Когато той така се защитаваше, Фест извика със силен глас: Поудял си, Павле! Голямата ти ученост те докара до лудост. А Павел каза: Не съм поудял, честити Фесте, а говоря думи на истина и на здрав разум. Сега искам да ме чуете много внимателно. Вярата може да обитава в здрав ум, в здрава душевност. Ако ти си душевно болен човек или имаш някакво разстройство в душата си, болест в душата си, не можеш да имаш здрава вяра. Ти трябва да си ментално здрав. Затова доктор Лестър Съмърал е казал: вярата не е за идиоти. Сиреч, и тук не говорим за глупави хора, тук говорим за нездрави хора, в своята душевност. Павел говореше това от здрав разум. Павел не лъжеше и не шикалкавеше. Той беше много прям, много директен, много открит, много прозрачен като стъкло. Такива трябва да са и нашите взаимоотношения. Ако наистина искаме да вървим напред, ако не, ще си загубиме живота. Ще го загубиме. В деструктивен план го казвам това. Защото и царят, пред когото аз дързостно говоря, знае за това, понеже съм уверен,
че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някакъв ъгъл. Ето Павел казва, аз не се крия, нито вярата, която имаме в църквата, ние не крием, ние не лъжем, ние не се занимаваме с тези неща. Ние говорим истината, дързостно, открито, прямо. Ние сме това, което сме. Може да дойдете и да ни вкусите. Царю Агрипа, вярваш ли на пророците? Зная, че вярваш. А Агрипа каза на Павел, още малко и ще ме убедиш да стана християнин. А Павел каза, молил се бих на Бога, така че не само ти, но и всички, които ме слушат днес, било с малко, било с много, да станат такива, какъвто съм аз, освен тези окови. Той казва, аз съм вашия пример, аз съм вашия модел на поведение. Да станете точно като мене е много полезно за вас. И това е всъщност посланието ми за всички политици. От национално ниво и местни. Тогава царят стана с управителя и верники и седнаха с тях. И като се оттеглиха, говореха помежду си, казвайки, ето ще какво казва Агрипа, този човек не върши нищо достойно за смърт или окови. Нищо. А Агрипа каза на Фест, този човек можеше да се пусне, ако не се беше отнесъл до императора. Това е констатацията. Той може да се пусне, но вече понеже се е отнесъл до императора, трябва да отиде до императора. И всъщност той там умира, обезглавяват го в Рим, като мъченик Мартус. Означава свидетел. Всеки вярващ е Мартус. Но не всеки Мартус умира мъченически. Желая ви благодат. Ако имате въпроси или коментари, може отдолу в полето за коментари да сложите вашия коментар или мнение или предложение. Само да не бъдат дебилни, защото ако са дебилни, няма да отговоря на тях и в много редки случаи съм трил или съм прикривал такива коментари. Така, желая ви благодат. Аз съм на ваше разположение, може да ме потърсите. Ако имате нужда от нещо, това е. Нека следваме Господа с всичко, което сме. И Той ще направи това, което е нужно за нас.